Първа да, всеки един телефон. На здраве. Глава ли, не смисъл. Така, и тук може би уши да направим. Добре, това изглежда много вкусно. TikTok хакове. TikTok е приложението, което буквално вече преобладава всяка, не всяка една социална мрежа, ми преобладава всеки един телефон, защото е толкова известно. Да, добре дошли на Петък с Зарко. И днес ще говорим за това как TikTok буквално ми така през последните два дни, освен да тренирам, нищо друго не правя, освен да гледам TikTok. Имам прекарани, мисля, че вчера 10 часа в него. Аз бях от тези хора, които говориха, това не е вайн, това никога няма да е вайн. И ми хора, мисля, че достигнахме до тази степен, където абсолютно същата енергия от вайн се случва. Така че, постоянно виждам в TikTok как имаме едно и също нещо. Или много тъпи TikTok-ове, с целия ми аспект. Или храна. Затова днес ви представям, тествам TikTok рецепти и хакове и двете, защото днеска е Свети Валентин, честит Свети Валентин, ако нямате Валентинка до вас, както много от нас нямат, добре дошли в клуба. За малко се разплача вече. Така, първият TikTok е... Добре, изглежда мега вкусното. Какво ни трябва? Буквално ни трябва три неща. Номер едно, кисели краставич. Шунка и крема сирен. Първо какво правим? Човека слага една шунка, взима от вече почти свършилото масло. Използваме шунката като буквално хляб, искам да създадем някакъв сандвич и по-точно хот-дог, и посредата слагаме една кисела краставичка, която между другото аз обожавам. Има хора, които не обожават кисели краставички, може би това не са хора просто, не знам, и може би трябваше да я нарежа, да. Нямам търпение пак някой готвач да ми гледа видеото и да съм налива от смях. И в момента имаме това. Момента на истината. Това е нещо уникално. Колко от 10? 10. 10 от 10 е това? Вкусно е. Да, между другото има плюс точки. Бързо. Да, окей. Майко, имам да пи... запиша видео, няма да ядеш. Не мога да ням. Майка ми каза, че е 10 от 10. Лично аз мисля, че е 6 или 7 от 10. Ай, 8. Така че, със сигурност пробайте го, защото всеки е бил в тази ситуация, където да не му се става от любовото и да иска просто да яде нещо по най-бързия начин. Така че, това е правилното нещо. Така, следващия хак е за тези от вас, които харесват пица, които също харесват макарони и не им се занимава да си поръчват от където и да било, защото една доставка е, мисля, че около 30-40 минути. А това би трябвало да ни отнеме около 20-25 минути. Така че, нека видим. Така, първо трябва да направим макароните, което е 8 минути уж. Да сложим прясно мляко. Окей, слагаме макароните с кашкавал, там моцарела, каквото имате. И после слагаме върху тестото. И я слагаме за 10 минути, т.е. би трябвало общо около 20 минути точно сме готови. Нека видим. Така, първо аз смятам да си пусна фурната на максимум. Вече съм научих как да си пускам фурната, не като предните пъти да забравям. Специално аз имам тесто за пица, но това мисля, че е много.
Няма да го направя салата. Как да сложим макароните? Макароните, доколкото видях, трябва да са малки. Лично аз имам от тези. Сега не знам колко окей са, но мисля, че ще са окей. Така, в момента купа. Окей. Нещо подпалихме. След като подпалихме фурната, естествено в кухнята на Зарко Раев ние всичко гледаме на око. Нямаме в грамажи, както знаете от предния епизод, ние измерваме в проценти. Добре, е тето. И оставяме да завърт. Може би ще сложим малко сол. За да не слепнат. Да, ето. Ето го таймера. Имаме ементал, ементалер. Да, се тая. Имаме елементарен кашкавал. Сега ще настържа още от този, който е мега вкусния. Това не го гледайте, всичко е перфектно. Още кашкава. Така. Добре, това изглежда много вкусно. Тук е толкова горещо. Може би защото аз съм тук. Не. Пицата. Нали, трябва да е малка, защото искаме да чуде колкото може по-бързо. А вече 15 минути и на нас не ни се занимава с това нещо. Така че, какво правим? Взимаме и това всичкото. И слагаме... Не знам защо, обаче това ми изглежда вкусно. Малко не знам как тесто с тесто ще се получи. Hey Siri! Create an alarm in 15 minutes. За първи път да поработиш. Браво. Сега, изключваме котлончето, ставаме го и докато чакаме това ще ви покажа няколко не хакове за ефекти. Ако не оцелея, фурната е виновна. Така, няколко хакове в Instagram. Така че, хайде. Така, така малко. Реклама на моите дрехи. Между другото съм, отново са качени в сайта екипите, тези екипи, така че ако искате може да си ги вземете. Но, това после ги патате работа. Така, относно Instagram хаковете. Първият хак е за тези от вас, които харесват да качват сторията. Искам да ви покажа начин, по който може да изрежете определена част. Примерно, вие знаете, че прямо снимали сте се, искате вие само да се показвате. Използвате това тук и така може да изрежете определената част от самото стори. Второто нещо, което аз доста често харесвам да правя е да пиша определени неща на стори. Но не просто да пиша нещо на, както повечето хора използват, на празен бакграунд. Аз харесвам да използвам именно ето това. Пишем в гифовете Diamond. Избираме, отиваме леко надолу, избираме ето този и го увеличаваме на максимум. Записваме самото стори. Премахваме го. Слагаме това. Използваме от предния хак. Каквото искаме да напишем, става бял бакграунда, но използваме eraser това и пишем каквото искаме. ZDR. И мисля, че се получава доста добре. И последния хак, който искам да покажа е, примерно искате
да сложите на това стори някоя друга снимка, т.е. не само текст. Отивате в Photos, избирате определената снимка, която искате да качите, натискате копи и се връщаме в Instagram и то ще ви покаже като стикер самата снимка. Така че, който от вас иска, може да го използва. И може да се използва също така като текст, paste и да направите няколко различни дизайна. И сега, обратно към пицата. Така, погледнете тази. Някой път да минявам. Тази пица лично за мен изглежда много вкусно. Нарязах тези домати именно защото просто смятам, че моите професионални качества на най-добре готвач са неповторими. И смятам, че макарон с тесто и домат е най-добрата комбинация. Та нека видим. Мисля, че изглежда доста вкусно. И е доста гореща. Момент на истината. Здраве! Да. Това е много вкусно. Не мога да го опиша, но е много вкусно. Сигурно забелязахте, че отне доста повече от 20 минути, всъщност отне около 30 минути. Така че може би единствено и само заради това не го препоръчвам това, но тесто, макарони, кашкавал, домат. Това е. И свободни 25-30 минути. Пробвайте го, наистина е много вкусно. Следващия TikTok е буквално почти като първия, само че ще отнеме с една или две минути повече, така че нека видим. Изглежда много вкусно. Хляб не трябва, трябва ни нутела мисля, че. Да, нутела. Трябва да ги завием. Нищо особено. А, и яйца не трябва. Сбъркаме, слагаме прасно мляко на тигана. Пържим ми, да, не е много здравословно. И ако имате примерно захар или канела, ще се получи още по-вкусно. Айде да опробваме. Взимаме хляба. Между другото нямам печилка. И не знам дали помните, но батко Зарко винаги е използвал шишета. Така че от така добрия ми спонсор от MyProtein, който обожавам между другото този шейкър, много са хубави, метален, не мирише, така че ако искате, вижте долу ще има линк в описанието, под мърча ми ще остана линк. С това ще ги мачкаме. Малко лошо се чувствам от това, че ще мачкам хляб, за което наистина съжалявам, но не го правя с лоша замисъл, просто искам да направим тези кости. Мажем. Малко е твърдо, защото беше в хладилника, ама... Между другото, видях, че ни трябва малко по-дълбок тиган, за да може да ни пръска и отделно да има повече място. И трябва да навием именно тези... Между другото, аз обожавам филии, намазани с шоколад. И слагаме. Не изглежда кой знае какво, обаче след малко като сложим другите неща ще е много вкусно. Във видеото пише, че трябва да ги въртим докато не позлатият отгоре. Така че още малко. Слагаме го и в момента може да се яде вече, но лично аз бих предпочел да го ям с може би
пудра захар? Много малко ще използвам само, че. Защото съм на диета. На здраве. Това е чисто 10 от 10. Това е уникално. Брутално. Така. Един от последните хакове е с Орео. Просто слагаме 4 бисквитки, слагаме прясно мляко и го слагаме в микроволновата и би трябвало да се получи кекс или някакво такова нещо. И този хак, не виждам как е хак. Може би го използват като хак един вид за подобряване на нещо, защото Орео-то е перфектно. Просто може би го използват като хак да не топкаме постоянно, не знам. Да, но ми беше интересно и затова искам да опробваме тази толкова трудна рецепта. Прясно мляко, чашата на Зар Кораев, с други чаши не работи. Така, тази чаша, като се нагрее, става в бял цвят. Силно се надявам да се получи добре. Поздравя малко. Благодаря. В смисъл това сега не изглежда вкусно, някакво да стане, наистина. Но, хей, доверявам се на TikTok. Има още малко прясно мляко. Може би ще го сложа за още 10 секунди. Именно този хак, не мисля, че е кой знае какво, но, хей, както всеки един друг. Но, както всеки един food hack в TikTok, единствено и само подобряваме вече неща, които са страхотни на вкус. И в тази ситуация ще подобрим вкуса уж на Орео-то. Това е топ. Със сигурност вкуса е на Орео, но има нещо много специфично. Все едно е някаква торта на Орео и едновременно с желе, но е вкусно. Така че подобрявам го. Дали ще го ям повече от нормалното да си ги топкам в прясното мляко? Едва. Но някой път, ако ми се импровизира, или примерно, ако сложим отгоре сметана или нещо от сорта на сладолет, ще стане много вкусно. Така че вие сами преценете. И сега към последния хак, който е специфично за Свети Валентин. Този хак специфично може да ви послужи днес, когато гледате това видео или когато и да го гледате. Просто го качвам на 14 февруари, честит Свети Валентин или Трифон Зарезан. Именно това е доста лесен начин просто да направите някакъв мил жест за някого. Правилно, ако си имате приятелка или обратното, или каквото и да си имате, ако си имате куче, извънземно динозавър, каквото и да е, няма никакъв проблем, важното е да го обичате, може да му подарите това нещо. Първото нещо, което трябва да направим е да имаме хавлия. Именно тази хавлия я имаме една бяла хавлия. Слагаме хавлията тук. Ако е изцапана, още по-хубаво, защото може да има шарка. Първото нещо, което трябва да направим е да навием хавлията по този начин до средата и от тук също да навием долната част до средата. След това завъртаме по този начин хавлията. Завъртаме още веднъж тук да се образува това. И и имаме нещо. Трябва да образуваме някаква глава ли, не знам. Така. И тук може би уши да направим. Аха. И сме готови. Не знам. Може би ако беше хавлията напълно изчистена бяла, мисля, че ще се получи добре. Ама и сега примерно да сложим е тази панделка. И тук. И ще стане мазен кич. И шегата на страна, наистина, на който и да го дадете това нещо,
Или правилно сте в апартамента на приятелката ви, или там извънземното ви, или динозавъра. И може да го направите това. Да. Ето мама, за теб. Оператора. Харесва ли си? Много сладко. Не строиш нищо, а? Важното е да ти хареса. Да, наистина много яко. Щастлив ти, Валентин. Благодаря. Ами, това беше видеото. Ако ви е харесало видеото, харесайте видеото. Ако искате, абонирайте се. И... Щастлив ти, Валентин. Peace. Така, като записваш, има едно червено. Да, знам го това. Това го знам от едно време. От едно време? Да. Сложи ли фокус на мен? А в курсик. Виждам ли са? Не. Гърба ти видях. Че имам да. И аз какво да направя? Как да чакам? Да спирам ли? Какво да правя? Не, чакай. Той е добъл. А трябва ли да се виждаш? Не! Е, виждаш се! Еми, да. Така виждам ли са? Да. Айде, сега не.